Какво ли прави малкото паяче? Дали си плете паяжина? А ти колко паяжини виждаш? Една. Виж охлювчетата. Те се състезават кой ще стигне пръв до върха. Колко охлювчета виждаш? 2. 1, 2. Тази гъсеничка май трябва да е много гладна. Виж дупките в ябълките, които е направила. Колко ли ябълки е изяла? 3. 1, 2, 3. Погледни колко е красива тази пеперутка. Крилцата й са толкова прекрасни. А ти знаеш ли колко крилца има пеперутката? 4. 1, 2, 3, 4. Мравките са много трудолюбиви. Те събират всичката храна, която намерят в дърветата, за да имат достатъчно за през зимата. Колко мравки виждаш? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Чудя се, колко ли обувки има този бръмбър? Колкото са крачетата му, разбира се. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Със сигурност си виждал много калинки, но знаеш ли колко точки имат калинките върху крилете си? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А това е една много заета пчеличка. Тя лети от цвете на цвете, за да събира прашец. Нека видим доколко цветенца ще отиде. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Можеш ли да предположиш къде отива пчеличката? Кошерът, разбира се. Нека преброим колко пчелички има там. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Деца, няма да повярвате какво прави този скакалец. Той играе на дама. Нека преброим заедно до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.